При мене, примерно, ако не си бил на моя сватба, не можеш да разбереш какво правя. Но при тебе могат да отворят сайта ви и могат да видят. Звъни ми някой за сватба, да. Ами да, искаме вие да сте, чухме хубаво. Боже, да ни пратите клипче. Викам, да какво клипче? Те казват, какво е сватба? Викам, това да не е, викам, лего. Всяка сватба е различна. В някакво село бяхме в Родопите. И тези хора бяха казали, че досега никога в този град сватбите не ги е правил само диджей. Оркестър и диджей е за между другото, докато оркестъра почива, да им даде по 15 минути почивка. Толкова смях, то беше като стендап комеди. Отваряш сайта и щом не съм лъжица за твоята уста, просто ме затваряш. Здравейте, ние сме Ками и Стан Сребър, сватбени фотографи, по-известни като Сребър фотографи. Това е нашият подкаст, където ще ви запознаваме с готини личности, ще ви разправяме истории зад кадър и въобще какво се случва в сватбите, около сватбите, преди и след. Здравейте, днес на гости ни е диджей Дамян и той няма много нужда от представяне, защото няма човек, който да не знае кой е диджей Дамян, но днес искаме да покажем една малко по-различна част от него, за която може би малко хора са запознати, и това е, че той е един невероятен професионалист и водещ на сватбени събития, заедно, диджей, заедно с неговия екип. Прекрасни хора. Също сте пък супер професионалисти по отношение на фотографията. Благодарим. За мен, това, което съм виждал последните пъти, в които съм гледал ваши снимки, мога да кажа, че в България двама сте такива. Тясна ни. Двама сте такива. Готиното е, че от такива небрежни локации правите нещо много добро, което това е страхотно да го имаш като концепция в главата, да го измислиш. Така че не хвалете само мене. Вие трябва да кажете неща и за вас самите. Много сме ти благодарни. Но аз много пъти не помня. Ние бяхме на някакво сватби и вие като ми казахте преди миналата година, може беше, като казах, че сме били заедно с аз казах, че не помня, нали така беше? Абсолютно. Тук е една забавна история. Да. Как изобщо стигнахме до първата сватба с тебе. Ето сега, Аз не я кажи. Искаме да кажем тази история, защото хората са свикнали да те свързват с едно малко по-различно ампула. И ние пък видяхме една друга страна. В началото също бяхме малко, така да кажа, предубедени от към шоуменската твоя личност. Така. И... Аз си го казвам направо. Аз съм слушал рок цял живот. Предимно рок. И следващия момент... И аз му казвам единия път, чакай, че микрофона ми е далече, аз единия път му казвам, да знаеш, имаме сватба, водещ ще бъде диджей Дамян. И той... И аз съм пас. И той... Ти не беше чувал за мен или... Не, аз те знам. В смисъл, аз съм от Варна. Виж, най-хубавото нещо е, че без значение, че дори рокаджи е чувал за мен. Това е хубаво. Но там е работата, че аз знам за тебе. Сега и Тутурутка съм гледал, и Динамит съм гледал, но знам, че твоята кариера, нали, аз се свързвам изцяло с тежка чалга. Така. При което като разбирам, че ще имаме сватба заедно, в моята глава е трябва да оцелея. А къде беше тази сватба? Бургас. В Созопо, Сънсет. В Бургас, в Созопо, като заваля дъжд, вътре, вътре, вънка. Да. Тя и самата сватба беше на ръба, ако си спомнете. Спомняме си, булката беше доста разстроена, беше казал, не искам никой да ми говори, никой да не ме закача, ние още с стъпването малко бяхме в ступор. Тръгваме ние по пътя. Целият път аз съм крив на гъс. Аз ще карам сватба с диджей Дамян, нямам представа как ще оцелея. Яко чалга, аз няма да изкарам. При което, нали, така, само да кажа, че много го мрази в тези периоди, защото през целия път до Бургас ние не си говорим, ние само се караме. Че ви как сте събрали тогава? И викам, човек. Тежка история. Аз му казвам, викам, човек, искам да се държиш добре, защото не стига, че отиваме дъждовно време. Той имал нещо против мен, така. Той си представяше една атмосфера, в която той няма да може да няма да мога да оцелея. Long story short, да не го разтегаме твърде дълго, идваме, сватбата почва, ти идваш, аз съм с едно настроение, че тази сватба просто трябва да изкарам. Бога ми, това... тапи за уши. Аз тапи за уши слагам така или иначе по други причини. След сватбата. Но Мина сватбата. Чакай. И просто си спомням как вървим нагоре по едни стълбички вече към хотела след сватбата. И само го поглеждам вече въпросително. И само той отвръща и казва:
Ей, това беше виж пилотаж, как се прави сватба. С чапка му свалям на този човек. От тук насетне всичките ми сватби да с диджей Дамян, аз съм на вид. Факт е, че... Готиното е, че ако си спомните, тогава мисля, че ви имахте комуникация с моите момчета, нещо Абсолютно. говорихте. Тук е много важно, че когато работим заедно, аз вас много лесно се разбирам, защото вие примерно ми казвате, искам на първи сватбен танц да има такова осветление, не искам такова, искам да е така, искам да е така. Дори на моменти някой път имало случаи, в които ви казваме, но тук няма как да стане, ви казвате, добре, окей, покажи ми какво ще бъде, ние ще се нагласим. Тоест, когато работим колегиално и си помагаме, а не това ми пречи. Нали? Всеки има его. Но в крайна сметка ние сме се събрали, ние, вие, други колеги, които работят, които обслужваме, защото ние сме обслужващ персонал на сватбата. Абсолютно. Ние сме събрали да обслужим сватбата. Няма логика аз, ти и някой видеооператор или който да било да си правим мръсно, защото аз не виждам смисъл от цялото нещо. Нито вие ще окей, нито аз, нито видеооператора, нито булката, нито младоженеца. Само беля. Но има много колеги, ваши, които имат много големи претенции, невероятни претенции, извънземни претенции. Примерно аз много мразя на сватба да ми кажат фотографите, като ще правиш нещо, ми се обади. Викам, what the fuck, викам, пич, ти на работа ли си или на почивка? После, откъде на къде аз ще трябва да информирам тебе, че ще правя определен ритуал или нещо. Ма ти си на работа, бе, брат. Ти... Абсолютно, следи си положението. Ами разбира се, аз при вас това съм го нямал, разбираш ли? А при другите, един от колегите някой, за да не пропуснат нещо да снимат. Да, ти трябва да си падар. Ей, ти от тук, ти от тук. Ама то не е само, че трябва да си падар. Аз не печеля нищо от това нещо. Аз си правя моята работа. Той трябва да изкара материала. В крайна сметка. Абсолютно. То си има и координатори за тая работа, по принцип. Да ти кажа, не са на много места сватбите, които имат координатори. Знаете го много добре от опит. По-скъпо платените и хората, които имат възможности, които нямат проблеми с финансите, те си позволяват. Сега попадал си на сватби, в които няма толкова възможност младоженците, но пък са направили вариант, в който семпла украса, вечерата не е много скъпа, заложили се основно на партито и на организацията, т.е. на настроение. Реалният човек, да. Ама естествено то за това да се събират хората на една сватба, да се изкарат добре, а не да гледат една много красива картина и всеки да пее там по масата. И... Всеки го разбира по различен начин. Мило семейство, защото в крайна сметка някой иска да си покаже какво може да направи и накрая сватбата става като концерт. Други залагат. Аз, примерно, много пъти, когато съм говорил с младоженци, аз съм безкрайно честен. Казвам, като ми кажат локацията, като ми кажат бройката на хората, питам ги как си представяте сватбата, те ми казват и тогава им казвам, предлагам ви това, предлагам ви това, предлагам ви това, предлагам ви това, предлагам ви това. Аз имам един основен пакет, мога да мина и с него, но ви казвам, че ако имате възможност, е хубаво да правите това и това. Ако не, няма проблем, по другия начин ще го направим. Тоест, винаги съм честен с клиента, а не да мога да му набутам нещо. Даже в много случаи, даже в много случаи, знаеш какви ситуации съм имал? Клиента ми звъни, вече ме е букнал за сватбата, в един момент ми звъни и казва, еди кой си, ние от него ще вземем осветление, ти имаш ли против? При положение, че той ми казва, че ще вземе от него. И аз какво против да имам? Макар, че моето сигурно ще е по-ефтино, защото аз не съм рентал. При мен е допълнение. Но в много от случаите казвам, не много, в 99% казвам, нямам проблеми. За мен колкото повече колеги сме на една сватба, толкова по-добре ще стане сватбата. Тоест, в случая, един се занимава с осветлението. Не, че аз нямам осветител и ние нямаме осветление, но той е решил някой друг. Добре, плати му по-скъпо, щом си координат, щом имаш възможност, цял екип да си прави осветлението. За мен е окей, аз нямам проблем. Имали сме моменти, четат, защото аз съм, може би, единственият диджей, който си пишат цените в сайтовете. Да. И аз май не съм попал друга. Да, защото аз съм на мнение, че човек, когато иска да ти звънни, както и на вас, той трябва да е ясно на коя камбанария се качва. Тоест, ако ти струваш хикс лева и друг струва Y, по-малко от тебе, и той е чул
че той я взима толкова, в един момент звънейки, той е с усещането, че ти ще му поискаш толкова. И като му кажеш по-голяма цена, и той затова казва, той е, какво ще ми купи апартамент ли? Ние пък сме си скрили цената Има на го и сайта другото. поради друга причина, защото пък хората са свикнали стандартната услуга. Идва фотографа, штрака някакви снимки, изсипва ти ги после с някаква базова обработка цветова и приключихме. И когато види нашата цена, която, нали, да кажем, не е някаква извънземна и космическа, но не сме в ниския сегмент със сигурност. За мен трябва да се качите в високия сегмент. И то в най-скоро и много бързо. Ще ви кажа защо. Мое мнение. Когато си добър в нещо и когато умираш за това нещо, което го правиш, много е важно да мога да цениш труда си. Защото това ще ти дава още повече стимул да бъдеш още по-добър. Защото в един момент се получава така. Ти взимаш, примерно, импровизирам 3 лева, другия взима 3 лева. Но твоите снимки са като за 8 лева. И в крайна сметка взимаш като него и викаш, добре, те цената ни е една и съща, а пък той гледай какви снимки вади. Затова дигаш цената, ти имаш качество, то е ясно. Хората, които разбират, това и при мен е така. Той отваря, гледа, ти вика си много скъп, аз към... Викам, отиваш в магазина, има истинско сирене, което струва примерно 25-30 лева килото, има и имитиращ продукт, който струва 15 лева. Избери си, бе, брат, и двете имат еднакво на вкус. Между другото, факт, първият път, когато ти видяхме цените, си викаме, гледай, това са много пари. Това е много в момента, пари, в който те видях на тази първата сватба, помня, това беше една от най-забавните сватби, на която съм бил, с най-якото настроение, най-готиния вайб. И това беше най-добре водената. И в момента, в който приключи тази сватба, тези пари са малко на този човек. Мисля, той взима супер малко за това, което дава на хората. Това хората не могат да разберат в сватбения, т.е. те, които са женят младоженците, защото, виж, те имат едно много криво разбрано усещане за сватба. В повечето случаи как се провеждат сватбите, вие знаете. Има си един диджей, взимат една водеща или водещ, нали? Фотографи, видеографи, това е ясна работата. И какво се случва? Водещата и диджея евентуално може би се познават и се водят една-две сватби, а може би никога не са се виждали. Да стиковаш единия с другия, първо е трудно. Окей. Второ, водещите смятат, че колкото повече говорят, толкова повече струват. Да. Кръчмарския майндсет ми е... Разбираш ли? А те не могат да разберат, че сватбата, аз поне за мен, аз смятам, че сватбата, официалната част свършва до подписването на изнесения ритуал или в какво беше? Ритуална зала. След това е купона. Значи, Богу, ако искаш да ти правя панахида, не съм аз човека. Ако искаш да ти говоря някои колеги, вика, аз как говоря, половината сватба реве. Що трябва да реве? Аз искам да реват, ама от кеф да реват, бе, човек. А не да реват от мъка. Това е сватба, мамка му, не е погребение. Що трябва да караш хората да реват на най-хуя ден на децата им? Защото да е много романтично. Кое му е романтично? Всички баби и дедовци, сополи текат, всеки реве, подсмърча от тук, от там, червени очи и като... Знаеш какъв случай съм имал? Че казвам ти честно, това е банкет. Бях на един банкет. Мисля, че 60 годишен юбилей беше на човека. И ми казват, те банкети общо моите са като сватби. Купона голям. И в един момент разбирам, че на банкета ще има водещ. Те сте взели теб. Така, да. Има и водещ. Така, има и водещ. И питам жената, съпругата на юбиляра. Викам, вие не мога да разбера. Хеми четете сайта. Толкова хубаво съм го написал, толкова добре прилежно да го прочетеш, ако имаш въпрос да зададеш. Защо ще плащате още едни пари, при положение, че аз в тази цена ще ви дам и това? И тя ще ме вика. Водещия вика, за да може да вдигне публиката. И аз... Ти викаш, тък можа да ги отрепам, той ще ги вдига. И аз го чувам това нещо и викам, добре, няма проблем, парите са ваши. Моя хонорар си е мой. Взела за скученяка там на... Накрая
Свършва сватбата, разплащат се и жената ми остава и бакшиш. Аз казвам, не, няма смисъл, няма нужда. Тя казва, не. Аз сега разбрах какво ми каза ти в началото, че водещия няма как да дигне банкета, а ще го дигнеш ти. И ситуация. Преди да излезна аз, водещия чете някакво писмо и някакви думи си е написал, които половината зала реве. Ти разбираш, юбилей и залата половината реве. И аз гледам отзад зад един параван и колегата вика, след това сме ние. Викам, брат, викам аз след този рев, какво трябва да направя? Ги реанимираш. Да. Не разбираш. Както и да станаха нещата, намерих вариант, смъкнах. Но ето това е момента, в който като работиш с хора, които не си работил, и те ти изпляскват нещо и ти трябва после извинение да замажеш газа, да го избършиш, да го измиеш, да обуеш сухите гащи и кажеш, ай тичай. Много силно бегай. Заради това ние преди да си дадем цена, първо държим, говорим с тях, обясняваме им какво им даваме и когато чуят цялото това нещо, което те не са го чували от други колеги, аз смятам, че ние сме много, много новатори в тази сфера и след това, когато дадат цената, тогава вече не им се струва висока и тогава след всичко, което чух, това е напълно нормално да струва толкова. А докато когато беше изплясната в сайта, всички бяха, че ти само ще дойдеш, ще стракаш, ще направиш едни снимки. Хората не разбират от това, което правим и ние, и ти. Много време им иначе. Да, това не им е работа, обаче пък виждат. Факт. Тоест, при вас, при мене, примерно, ако не си бил на моя сватба, не можеш да разбереш какво правя. Но при тебе могат да отворят сайта ви и могат да видят. При вас се вижда. На мен ми се е случило, звъни някой за сватба, искаме вие да сте, чухме хубаво, може да ни пратите клипче. Викам, на какво клипче? Те казват, как водите сватбата? Викам, това да не е, викам, лего. Викам, всяка сватба е различна. В крайна сметка, викам, аз къде да знам, вие как ще разберете? Викам, това е мой проблем. Викам, ако решите аз да ви женя, аз ще ви оженя и ще видите как ще разбера. И я взех тази сватба. И това беше майката на булката. И накрая майката на булката вика, сега разбрах. Вие сте, вика, и психолог. Да, ние го имаме това нещо в въпросите към теб. Но това го има в сами и при вас е така. Тоест, вие те първа с многото сватби, юбилеи, банкети, кръщенета и всякакви, ще разберете, че вие ставате половин психолози. Защото ти трябва да го фанеш на кеф, да го снимаш, защото при тебе муцуната му, като се усмихте, той кое... Ако очите му не се усмихват, то се личи. И ти не мога да ги нарисуваш. Абсолютно. Нали? Това е, аз затова винаги казвам, вие бяхте на моя сватба, сте били не веднъж вече, аз винаги, ако сте забелязали, имам един преембюл, един разговор с клиентите, преди да влезат младоженците. И тук аз винаги задавам въпроса, вие готови ли сте да ми помагате? Защото в крайна сметка една сватба се прави, аз ще се постарая. Гости, ако са ти отрепани, не разбираш, че не мога ги дигнеш. При нас също зависи от вендори. Разбира се. Всичко е. И тя енергията трябва да е обща. Енергията трябва да е през вас, през мен, през видеото, през гостите, през шаферите, през шаферките, кумата, родители. Младоженците са... Те са нагребена на вълната и това има работа. Ние заради това толкова много си държим да с все повечето брой сватби, все повече държим на определени вендори, чисто като дали може да работим там правилно, защото много зависи пряко нашата работа. Разбира се. Ние сме отивали на сватба, има една история, която беше отиваме, так му започва фотосесията, ние сме наели операта във Варна, на разкошно място за снимки, булката, младоженеца и преди да снимаме, звъни телефона на булката и се оказва, че във въпросното заведение не пускат да влязат декоратори и въобще гостите стоят отвън, защото собственика дошъл и седнал да си пие кафето вътре и те се притеснявали да отидат и да го мръднат и няма ли да отидат да му кажат, че е заета вече залата и булката реве. И един рев, едни сополи, грима... Преди да почне фотосесията. И сервиторката директно каза, вие кога очаквате да отида да каже на шефа да стане ли?
Не, това не е важно в случая. Важното беше, че ето заради управител на дадено заведение, ние не можем да направим хубави снимки, защото тя цялата булка е подпухнала. Да. В случая успяхме ние да намерим връзки, че да се свържем с собственика и директно да му звъннем да освободи залата, че да тръгне сватбата, че ние па да си снимаме младоженците. Имали сме диджеи, които са прибивали сватбата отвратително. Говорят, че до степен гостите да се заминат преди рязането на тортата. За такова нещо, казвам ти. И булката стои на масата. Те дойдоха да си допиете, да си доядат на нашата служебната маса, за да си изкарат добре. И как да снимаш хора, които са усмихнати, като те не са? Не е само това. Когато нямаш партия и купон, да, точно така. Аз това казвам и на видеооператорите. Ма няма да въдебна аз. Да. И вие трябва да крадете от мен. Моментите ги крадете вие. Аз ги създавам, вие ги крадете. Тоест, в случая вие ги архивирате. Абсолютно. Тоест, ти гониш точно момент так и архивираш момент. Аз не мога да ти го повторя. И ако ти не си следиш работата, обади ми се като правиш нещо. Малко, аз не съм падара, ти не работиш за мен. Аз да нямам фирма за фотографи. Или за оператори. Абсолютно. Ние на теб, защото аз си говоря с булките, водим комуникация предимно по женски. Да, между другото да кажа, че вчера ми се обади една булка, която пак вие сте ме препоръчали. Благодаря, ще първим заедно на тази сватба в Бургас. Супер. Така че ще бъде супер. Да, със сигурност. Аз съм ти станала като секретар. Мога да ти го гарантирам това нещо. И всеки, който каже, на мен ми трябва водещ, и аз казвам, диджей Дамян. И те булките сега започват. Как така, диджей Дамян? И аз, е така, това е най-добрият човек, за да ви води партито и въобще, ако искаш хората ти да са доволни, да са щастливи, да се забавляват, да танцуват, да пеят, да викат и да са усмихнати, диджей Дамян. И тук идва малко пропуска. Всички казват, ама той не е ли диджей? Как така водещ? Защото всеки, с просто диджей Дамян, и аз казвам, това му е, викам, като прякора вече. Да, то вече тук верно така стана. Аз се опитах да го махна преди години, обаче не става. Значи, примерно, реших, имаше един период 2-3 години и не исках да е само Дамян. Бре, където е звъна към, ало, здравейте, Дамян се обажда. Кой Дамян? Кой Дамян, скам диджей? Да. Разбираш? И това, като ми го казаха 100 човека по телефона, няма махане. И в един момент си викам на къла, добре, защо трябва да бягам аз от нещо, което той вече е станало някаква марка, някаква емблем, някакъв бранд, аз трябва да бягам от него. И няма да бягам от него, разбираш ли? Но да, и аз всеки път обяснявам, че си водещ. Всеки път обяснявам, че... Ама той сега и ще води, и ще пуска музика. И аз казвам, не, има екип. Яворчо, който е разкошен, много сега още едно момче, между другото. Казва се Денислав. Той е втория диджей. Тоест, Денислав е профилиран изцяло без чалга, а Яворчо е профилиран изцяло балканска музика. Ти как отговаряш на някои въпроси, където ще ги задаваме тепърво, но това е много яко. Това е направено с цел първо на мен да ми е спокойно. Второ, ти си младоженец. Искам до 12 да няма грам балканско. Атака. След 12 преди котушка. Атака. Да има фронтове. Ето за това е този подкаст, за това толкова много държахме да дойдеш, за да може това нещо да се каже. Проблема не, че не могат да направят всички това нещо. Някой ще каже, аз мога и това и това. Виж, като ми каже някой, че мога да слага тапети, да лепи паркет, да лепи плочки, да слага паркет и да боядисва и да шпаклова, накрая не знаеш, нищо не мога да прави. Със сигурност. Да, при нас и като така, ми каже някой колега, аз пускам и това и това и това, викам, брат, ти мога да пускаш това и викам, ти не може да си отворен като един, който работи само музика без чалга, нали? Неговата фонотека и начина му на мислене е различно от твоя, защото ти малко от тук, по-български. Да стане работа. Лев да вземе. Да. И другото, което е. Ето като каза Лев. Им се дават пари. Да. Те искат да вземат някой, да им работи ангария без пари. И накрая той му каже, ми шеф едно самага, ти па много искаш. Ай, чао. И не става човек. Сам човек е само. Има колеги все още до ден днешен има, които работят сами. Преди 6 или 7 години аз започнах с осветител. Митко го познавате, Митко. Станаха 5 години. Сега някои започнаха и те да се търсят осветители. Те първа, да. Но вижте, то такъв осветител, аз го взех Митко полуготов. И после съм го пращал на курсове при един много добър в България, който ми е личен приятел. Постоянно се консултира Митко с него, съветва
От до, защото то не е номера да го вземеш. Номера е и да работи, и да разбира, и да се апгрейдва, и да се развива. Ама това вече зависи и от теб и от твой подход като, така да кажем, като да менеджер на този екип. Това да, но в много от случаите самите хора трябва да имат желание. Защото аз им казвам така на моите момчета. Вие взимате едни пари. Покажете ми нещо, което да ми носи добавена стойност на мен, за да ви кача парите на вас. Ох, аз съм такъв шеф. Ама ето това Аз съм за това Станимир съм оставила да се оправя. Значи, за да ти върви правилно работата, трябва да накараш екипа, който е зад теб, да прави така, че ти да строиш, да стоиш и да струваш скъпо, и съответно и те ще взимат повече. Но когато екипът ти е сгумнян и те сваля долу, ти не можеш да ги вземеш тия пари. И като не можеш да ги вземеш тия пари, ти ще им дадеш по-малко. И това, ако те научат, ако това успее да го асимилира екипа, който те, нали, ти ако си коня да теглиш каруцата, и ако те знаят, че е всичко окей, и те ще са хепи. Само, че тук нещата минават през точно това. Ако тази година си бил на хонорар 500 лева и си му дал 50 лева, ако до година си на хонорар 1000 лева, и дай му, да не са 100, но дай му 80. Да, Нали? има много деца, пак 50. Да, даже викат, много са ти. Ти ко прави, нищо не прави. Дам едно копче, не ти искаш. Да. И тогава нещата отиват по дяволите. Във вашия бранш го има същото. Нали, гледам ги, дойдат 9 човека, фотографии и видео. Те половината пушат цигари, дойдат половината пият ръки, трети дошъл за банкета и той накрая работят двама човека и накрая нищо не става с снимките. Нищо. Ние най-много обичаме въпроса, ама вие не правите ли видео? Нали имате фотоапарат? Що единия не прави видео, другия не прави фото? Защото е коренно различна професия. Да ти кажа, от няколко години, тук може би 3-4-5 години последните, вече взеха много да се разграничават фотографии от видеографии. В началото беше всичко, един идва и вика, аз мога всичко. Каква ситуация имахме наскоро? Викам, брат, как можеш всичко? Всичко. И видео. Спри тук да мога ги снимам. Викам, човек. Аз няма, викам, да вода сватбата, викам като... Старт-стоп. Да, като сесия за фотоснимки. Сега тук, сега да снимам с апарата, па сега да снимам с видеото. Викам, аз към това няма да я водят 12 часа. Нали? Такива случки. Не се получава. Между другото, аз ще ти кажа нещо, сега виж, дърпате ме за езика да ви кажа нещо интересно. Скоро време се подгответе, ще ви дам една уникална локация в град Пловдив. Чисто нова. Толкова нова, чисто нова. В момента се строи това нещо. В интерес на истината мога да кажа, че това е моята мечта, която и в момента изпълнявам. Строя голям комплекс, в който вътре има голяма зала за сватби, основно за сватби, на тя и други ивенти, но са градина за изнесен ритуал голяма. До градината има открит плувен басейн, който е направен много стилно, дори може да се правят и външни сватби. Ако не ми преще котка път, тази година трябва да отворя басейна, а до година съм си дал срок да отворя залата. И ако имам щастието да стане всичко, което аз смятам, че ще стане всичко, което искам, сигурен съм, че ще бъде едно от любимите места за снимки. И ние сме сигурни. Абсолютно Аз винаги съм много инфлуенсната от тебе. Даже наскоро гледах един комплекс строителен с апартаменти и го ръчкам. Викам, виж, харесах място. Пловдив ли? Да. Хареса място, показва тебе. Само да ти кажа до каква степен, нали, успяваш да ми въздействаш. Пловдив беше града, за който съм казала, че никога няма да отида там да живея. Защото ми е много горещо там. Окей, нали, значи, както го има и в живота, всички красиви жени имат нещо, което е не окей. Така и Пловдив. Пловдив е уникален град, но има нещо, което не е окей. Не казвам. Не казвам. Сега пред хората да лъжиш. Трябва ли така да правим? Никога няма да ти каже какво ти има. Разбираш ли му? Той винаги ще вика... И по-добре. Да. Така че, общо няма как, нали, цялото щастие няма как да го имаш, но в Пловдив наистина, аз съм на мнение, че ако... Даже аз ви бях препоръчал да дойдете в Пловдив да живеете. Да, разглеждам сега едни райони. Но вие ми казахте, че по-скоро сте тръгнали за София и така бяхте тръгнали да се подготвите нещата. Чисто на този етап от живота ни, да, но разглеждаме, често казвам. Така да мръднем. Между другото, Пловдив е много жаден за
за локации, изобщо и за... Не само за локации. Около Пловдив има много локации. Първо. Второто, което е за вашия бизнес, Пловдив е най-доброто място за живеене. Ще ти кажа защо. Защото е средата на България. Аз затова избрах на времето. Не само, че ми харесва Пловдив, а и си направих сметка към София 1 час. Стара Загора 40 минути. Бургас 2 часа и 15-20 минути. Разбираш? А като ти София, какво става? Пловдив 1 час. Бургас, в 3 часа и 15 минути. Варна, 5 часа. 7, 5. И фащаш къра. Нали разбираш? И в един момент се оказва, че защото през Пловдив ще минеш оттатък прохода, ще отидеш в Търново, Плевен, нали? Имат къде да минеш. Като локация стратегически е доста по-добре със сигурност. Идеята за София беше друга, тип каквото да си говорим, 99% от нещата се случват в тази част на България. Имаме време има да го мислим, ще го мислим със сигурност. Сега да не говорим за ние къде ще живеем. Абсолютно. Аз ще върна за малко на сватбите с един въпрос, който на мен ме направи силно впечатление. И то е, когато влезеш на сватба, ти познаваш младоженците, познаваш 5 човека, още да кажем. Влизаш в сватба, 200 човека около тебе. Така? Как решаваш към кого се насочиш? Всеки път да виждам, ти тръгваш към някой рандъм човек, пата кюта, след 15 минути всички вече са в джаза, купона върви. Колко време ти трябва да определиш? Колко време ти трябва да се ориентираш в една зала? Къде? Погледа е много важен на човек. Очите казват много неща. Адски много. Не е нужно някой да говори, за да го прочетеш по очите. И повярвай ми, на такива места никой не идва предубеден. Всеки идва да е ляк. И тогава е най-така, имал съм такива, които така ме гледат, но много бързо нещата започват да се подсмихват. Нали? То е ясно за какво, аз разбирам. Примерно хубава жена до него, той е по-ревнив, сега гледа, аз що горе не съм красавица, ама не съм и грозен. Нали? Сега си вика, това сад да не вземе да я сваля. Аз пък си знам какво да направя. Аз пък въобще не я поглеждам, не пък хода да му правя четки, а него и той накрая вика, поздрави жената. Разбираш ли, ма? Защото той му става неудобно вече, разбираш ли, от тази цялата работа. Тук целта е да намериш погледа на човека, да го усетиш дали е готов да ти реагира. И ако го усетиш по очите, че е готов да ти реагира, и работиш с него. А ако се окаже и зевзек, всички, и всички, ако го знаят, че е такъв, и го цъкниш, тогава е брутално. Аз имам сватби, които няма забравя една сватба, направихме в около Родопите. В някакво село бяхме в Родопите. И тези хора бяха казали, че досега никога в този град сватбите не ги е правил само диджей. Оркестър и диджей е за между другото, докато оркестъра почива, да им даде по 15 минути почивка. И решават да сме ние. Толкова смях. То беше като стендъп комеди. Но то беше лав след лав. Ситуация след ситуация. Те с... не ти го разсмея само аз и още 3 човека. Цялата сватба. Набарихме там някакви чужденци. Вземе ги базикаме, той е развален английски, аз развален английски. Така безумие. И накрая свършва сватбата и викам на момчета, пичуе. Викам, ви имахте усещане, че сме на сватбата, вика, човек, не знам какво усещане има. Беше бати купона. И когато нацелиш хората, като ги пипниш, и само трябва, те хората са, не знаеш, всеки си желае и си въобразява неговите 2 минути слава. Да. И ти като го барниш, сега аз съм, нали, аз в качеството си на популярен човек, нали, с някакъв имидж, нали, имат ми някакъв респект хората. И като отиш ти, като го натиснеш, и той се кефи, че има обърнато внимание. И си му дал и сцена. Факт. Сега, има нещо много интересно, което защо казват някои, на теб се получава, на другите не. И аз отговарям. Това е 30 години работа в този бранш, 15 години телевизия, 12 години радио, имам някакъв имидж, имам някакъв бекграунд и когато се появя, аз се появявам като човека, който е диджей Дамян, а не Жоро диджейчето. Има тежест. И да, има друго усещане. И затова някой пъти на нас популярните хората казват, че са ни позволени някои грешки. Защото съм правил някои лапсуси на сватби, брат, казвам ти. В кофти момент. Било май срам от мен. Ама то става лапсус без да искам, разбираш ли ма? Помниш ли някой? Не искам да помня.
Просто... Аз знам, че ми е било трудно да снимам на моменти, защото като влезеш в някаква серия и то е само аз отзади се заливам от смях зад фотоапарата. Айде, ние може да се скатаем, може да се скрием, защото ние Ние гледаме може сме инкогнито, ама той е на топа. В смисъл, Да, обаче то лошото при вас, знаеш какво е, че вие, на вас като ви е смешно и вие бивате да снимате. Тя не е набеля. Защото аз като взема да разсмием хората, най-вероятно, нали, вие сте млади хора с чувство за хумор, нали, защото има някои много големи сухари, направо е сухоежбини от всекъде. И примерно вие, аз имам случай видеооператори вода сватба и правя нещо и той се смей, ама да се прави така и вика, брат, моля се, вика, не мога да прави един кадър. Ние сме фото, няма проблем. Да. Така, но... Видеото да му мисли. Те там... Но виж, аз за мене сватбите много ги обичам. И то ги обичам искрено, защото смятам, че най-вероятно и при вас е така, че ако двама млади хора са те поканени на техния най-съкровен празник, за мен е седно вкарат под завивките им. Ти да им направиш купона, ти да им бръкнеш душичката, ти да им направиш гъдела. И когато направиш всичко това и накрая ти кажат благодаря ти, беше перфектно, това е най-големия кеф. Те парите е ясно, те ще дойдат. Но тук на мене просто ми харесва. Аз гледам да се облека хубаво на сватбата, да изглеждам добре. Не защото трябва, защото на мен ми е готино така, разбираш ли? Искам да лъхаш на кеф, да им е хубаво, на парфюмиран, изкъпан, направен. Влизаш, хората като, дали... Няма значение, че е в някое село или в някой голям град или в някой... Ние подхождаме така също за всяка сватба. Имаме изтупани, управени. Аз съм винаги с официални обувки. Имало е случаи, в които когато локацията позволява, съм била и с някакъв ток. Въобще, нали, прилежно облечени. Да, са уважение към самите хора и към нас сами. Вие защо сте такива? Вие сте по-официални от младоженците. Ами ние сме на сватба. Вие сте на работа. Няма значение. Ние сме на сватба и сме част от тази сватба. Ето. И вие сте ни се доверили изобщо и... Са го чували от колеги. Брат, как може с те обувки, ти как изкарваш цяла сватба? Викам, няма значение, аз съм на сватба и те хора са ме поканили. Разбира се. Запасан, сресан с обувките. В крайна сметка има и нещо друго. Аз при нас пък е, нали, освен обличането, аз най-ми е любимо, като дойде от персонала, някой казва, какво да сложим за пиене? Аз към вода и кола. И те казват, алкохол, аз към, не, и те казват, аз към какво? Те казват, вие не пиете ли? Аз към, нито един от моя екип не пие. И не пуши. Откъде ги намери? Ние сме 4. Само на сватби с теб, когато сме на цялата маса да няма алкохол. Да. Всички други, да не говоря за диджей. Там сме виждали страшни неща. Той така започва. С бутилките се наливат зад пулта и ние сме добре, че си на работа. И фас след фас. И цигарите там, докато пуска. Значи при мен ние сме 4 човека. Аз не пия, не пуша, Яворчо не пие, не пуши. Яворчо някой път така за 50 грама, то даже не е на салата, ами примерно е някъде навънка с приятели. Митко не пие, не пуши. Денислав, новото момче, взема го, знае го, че пива. И му казах, имаш два варианта в този живот. Искаш да си промениш начина на живот, спираш алкохол, защото при мен алкохолици не виреят. Няма как да стане работа. Разбираш, просто не става. Ще ми лъхнеш един път на алкохол, аз не пия, ще ми е кофти, ще сваля от буса и ще кажа, изчезни от тук, оти и се прибирай пиянице, и ще стане два пъти, ще изгона. И Денислав спря да пие. Браво. Готин избор. Да. Естествено, че готин избор. И другото нещо, не мога да разбера. Защо трябва да пием на сватба, бе? Ма защото вика, вие сте диджей. Викам, значи диджеите в трудовата характеристика пише. Водещ, пускаш музика и пиеш като смок. Защото иначе не вървят песните. Да. Купонът не върви. Най-ми е любимо, като каже някой, брат, аз пия, за да мога да съм им в вайба. Викам, братле, някой след малко мога да във вайба и да скочи от покрива. Ти във вайба ще му скочи от покрива и ти. То не е баш същото. Не може. Просто си оправдават желанието за да пиене и ядене на аванта. Аз имам случай в началото, като започнах да правя сватби, защото аз се дърпах много години. Аз правя сватби, може би вече станат почти 10 на години. Но при това много му дърпах. Аз се отказах и само на приятели ходих. Такива много близки, които са ми много близки. И в началото не исках точно поради този факт, защото първо не разбирах сватбата. Не я разбирах като начин на водене. После имах един колега, с който работих, той ме взе, вика, тук аз сме на една сватба. Аз гледам, той към нищо сложно няма.
просто научих някакви стандартни неща, които трябва и всичко друго ти е гръбнака, Сега при мен е окей, защото аз на импровизация нямам проблеми, аз съм гръм. Ти с твоя бекграунд няма как да можеш само на импровизация да го караш. Някои го имат този проблем и ние им е окей. И това ми правеше впечатление в начало, докато се измъкна от варианта, в който някой беше пуснал слух, че аз съм се напивал, по сватбите не съм правил. Леле, откачах. Викам, хора, аз не пия, бе. Аз не пия. Аз не близвам. Нали? Тоест между непиене и непиене има пак разлика. Защото и колегата Яворчо не пие, но при някакъв път, който излезе с приятели, и пие едно малко за отскок. Аз с приятели излеза, не пия. Моето е тотално. Да. И това докато се преборя от такива доброжелатели, сигурно и вие сте ги имали такива, нали? Ние сме мега надути, с нас не може да се говори, ние сме ужасни за комуникация, отказваме локации. Такива неща слушаме редовно. Офанзилата към нас Помня веднъж на една сватба бяхме спорили с екипа и на тема теб. Защото някой спомена от някъде. Но ние не сме били на тази сватба. Не. Ние си бяхме фотографи, ние сме съответно с друг диджей, Но вече сте били с мен на сватба. Да. Така. Да. И сме, нали, поддръжници, агитка. Абсолютно. И те започват да обсъждат нещо на тема пак цени. Така. И пак казват, вие видяхте ли Дамян какви цени се е обявил? И Станимир го чува това нещо и само беше малко само. Просто както си вечеряме на масата. И те, ти добре ли си бе? Как ще малко ти такива пари? Ти вземаш ли такива пари? И Станимир, аз ако може да ги взимаш тях. И те, ама той какво дава? Вика, виж, този човек може да ходиш да се учиш какво прави. Защото през цялото време знае какво се случва на сватбата във всичките екипи, което шапка ти сваляме. Ти си единственият човек. Единственият, който знае във всеки момент кой къде е застанал, къде трябва ти да застанеш, за да не пречиш на фото, на видео, едновременно как да направиш купона, кухнята къде се намира с приготовлението, кога трябва да излязат, кога не трябва да излизат. Всичко е по конец и това обяснява това нещо и те пак нещо там не бяха съгласни и той, добре, аз сега кажи си ти честно. Ако ти можеш да вземаш тези пари, ще ги откажеш ли? И те. Тогава какъв ти е проблем? Проблема не ти е, че диджей Дамян взема тези пари, а че ти не можеш да вземаш парите. Те не могат да разберат, че аз съчетавам няколко неща в едно. Те това не могат да проумеят. Големите, т.е. хората, които са интелигентни и те, които ме взимат за сватба, го проумяват. Първо, аз съм водещ. Тук спестяваш 2000 лева. Второ, аз съм популярно лице. Водещия вече не е 2000, вече става 5. Спестил си 5000 заради популярно лице, защото ако вземеш много популярно лице, ще вземи между 4 и 5 хиляди, между 2 и 500 евра ще вземи. Не да говорим в евро. Първо. Второ, в моята цена влизат 3 човека екип. Осветител, първи диджей, втори диджей. Ти само да си платиш диджеите, са ти по едно 1500 евро. Двама диджеи по 1500 са още 3 бона. Осветител 500, 3500. Плюс водещ 2000 лева, до тук стана 5500. Така, отделно. Моето водене е тип стендъп комеди. С много смях. В България има някой човек, който мога да правят това. Рачков и Радков. Краси. Аз мога смея да твърда, че аз съм третия в България, който може да води по този начин. И твърдо мога да го заявя, колкото и нескромно да звучи, че съм готов с всеки един да застана и да вода, да видя за какво става дума. Друго нещо. Тук също представяш ни големи пари, защото ти получаваш водещ, получаваш хумор, накрая получаваш диджей Дамян като изпълнител. И това сме го виждали. Да, и това говорих с булката вчера. Към цялото това нещо ти получаваш професионално озвучаване, професионално осветление, транспорт и това не става. И добре, сега, като ти разказах всичко това нещо и като знаеш цените горе-долу, знаеш какво ще кажа? Малко взимам. Да, малко взимаш. Този подкаст трябва да се казва на диджей Дамян. Малко взима. Така е. Разбираш ли? Те това не могат да разберат. Аз нямам нищо против никой колега. Напротив, даже съм се опитвал да им обясня на някои колеги как трябва да се направят ценообразуването, за да могат да са окей. Но те, понеже как да ти кажа, ти струваш толкова, колкото вярваш, че струваш. Ако
ти струваш 5000 евро, значи ти струваш 5, но ти трябва да си уверен, че струваш 5000 евро, за да можеш като застанеш на масата, да стоиш като 5000 евро. Защото ако струваш вътрешно и знаеш, че си 1000, а искаш 5, повярвай ми, Личи си. естествено си личи. Добре, интересно ми, вие като фотографи, на кой ден след сватбата давате снимките? До 3 месеца. До 3 месеца сме дали окей. като срок. Но спазвате срока. Абсолютно, абсолютно. Ние сме с Може да железни не спим, да ни ядем, но сватбата Да. ще я получат когато И в трябва. тази част сме педантични много. Да, това е много важно. Много нямаме Това нито защото един аз имам закъснение. много такива обратни връзки от други колеги. Снимат и дори видео след 5 месеца, след 8 месеца, даже имах една сватба, ми пратиха след 1 година снимките. След 1 година ми изпратиха. Викате, аз викам, що сега ми ги праща? Вика, вчера не ги дадах. Ужас. Не една искаме да година. сме луксозни фотографи и за нас лукса не е да чакаш като си забрал сватбата да си я припомниш, ами това е да получиш топ обслужване преди сватбата, още и отношение. След това по време на сватбата да знаеш, че имаш екип, на който да разчиташ въобще за всичко, не само Я да за те снимки. попитам. И след това знаеш, че ще си получиш всичко в срок, както си го искал и както си го представял. Вие с всички младоженци ли правите очи с очи среща? Онлайн. Правим онлайн. Понеже не може да се среща. срещнем с всеки, но задължително това не е едно от условията да имаме онлайн среща с тях. Да. Аз да ти кажа честно, Ние отделяме 2 месеца само за това. аз За зимата. много малко. Почти, даже и онлайн не. Всичко ми е по телефона. И да ти кажа честно, аз си мисля, че по телефона, поне за мен, е по-добрия вариант. Защото, сега при вас може би е друго, нали, вие да обяснявате по При мен е много специфично. Имал съм случаи в начало, аз ще кажа, що спрях да избягвам да се виждам. Защото някой като си те хареса, нали, като популярна личност, той може да направи 9 срещи с тебе и аз трябва да се отзова на всичките му срещи. Не, една. Брат, много трябва да се видим с жена, тук трябва да се видим още. Към дай по телефон. Не, трябва. Те явно хората Чувстват близост, почват да скъсяваш дистанцията. Точно така. И в един момент, когато започнеш да ги обслужваш по този начин, че са малко, аз имам някакво време, което вие ми го отнемете, което нали, разбираш, че аз не съм душеприказчик. И затова реших тук при няколко години, може би 3-4. Викам, няма смисъл, спокойно, капаро, тогава ще описам, прочети това. Се чуем по телефона. Имах няма забрана, скоро беше между другото тази сватба тук в София. И майката на булката, аз съм се виждал с младоженци само един път. Само един изтъп. И Почнем ли с майката на булката? И ми звъни и вика, господине, кога ще се видим? Викам, госпожо, поимате се видим, поимакам да се виждам с вас. Викам, аз съм се видял с младите, разбира. То така не става, то така не може. Викам, вижте, аз съм взе човекъм, нямам как възможност да се видим така. Виждаме се на сватбата и тя е да вика, и сега това сватба ще направим. Вие вика, само един път сте се видяли. И аз казвам, това какво общо има? Тека, жених другата ми дъщеря миналата година, ние с вашия колега се видяме поне 10 пъти. Викам, госпожо, аз време за 10 пъти да видя нямам. Второто, което не знам моя колега кой е бил и какво е направил, след като свърши сватбата, имате да ми доплащате. Като не сте доволна, просто не ми доплащате. И тя сега стои, ма гледа така. Викам, ще ви кажа нещо. Аз съм убеден, викам, че този колега е взел всичките пари преди сватбата и е изчакал само да вземе овъртайм. Да, така беше. Викам, знаете ли защо? Защото към не е сигурен. Викам, аз съм сигурен в себе си. И като не ви хареса сватбата, кажете, не ми хареса сватбата, теглете ми една майна. Ще кажа, окей, съжалявам, извинявам се, няма проблем, съжалявам, че съм разделил празника и ще си тръгна. Свършва сватбата, не, младоженци и булката така, майко, стига да ще видиш сега всичко. А те са ме гледали на други сватби хората. Младите. Минава сватбата всичко и тя накрая. Да ви кажа честно, много съм впечатлена как успяхте специално да обърнете внимание на тези, които са така, аз казвам, на наборите, нали така? Да, именно. И как и млади, и стари, и така нека си ги консолидирахте и така. Викам, госпожо, казах ви, разбирам, но вие явно сте професионалист. Кажи честно. Не, няма лошо. Аз към
И викам явно. Аз не мога да сърда. Абе, случва се, понякога получават ми се нещата. Виж, аз не мога да сърда на хората кой какво мнение има за мен. Нали, всеки си изгражда някакво мнение и си го има за... Нали, за вас има едно мнение, едни хора, аз имам друго мнение, трети има друго мнение. Ти не можеш да се сърдиш на това, че някой има лошо мнение за теб или примерно криво мнение или без да те познава. Чул да дочул. Случва ли са младоженци, нали, като свържа с теб, казват ти горе-долу какви настроения имат относно музиката. Има ли такива, които директно искат да дадат някакъв плейлист, който... Защото това го знаем, нали, други диджеи. Почват да обръщат като Winamp. Да. Сега, имаме такава опция, т.е. ако някой много... може да си изберем някои песни. Викам, мога да минете и 100 песни. Но пак ви казвам, аз тези песни, ако пусна някой, аз не мога да ги пусна всички, защото ако ги пусна всички, означава, че тогава, няма нужда, ще ги дадем една флаш, ще ги пусна, я застана, остана, те си върват. Не, аз за това. Ние водим сватбата, виждаме какви предпочитания. И където виждаме, че може да влезе нещо, да се вмъкне, ще го вмъкнем, че да ви е окей. Но ми покажете 3 или 5 песни, които са ви мега любими, които искате да сляпо да ги чуете. Ще ви ги пусна, обещаваме. Да ми дадете 100 песни. И аз да пусна тези 180, аз тогава не ви трябвам. Просто не ви трябвам. Искам да ти кажа, че така не се получава. Ние го пробвахме на нашата сватба. Това нещо. Не, си направим плейлист на една плашка, компютъра без диджей. Не става. Истината е, че в случай, както аз съм водещ, аз съм острието и с колегите ми отзад, ние сме много добър екип, вече сме се сработили с Явро, човече съм 7-8 години. Вие се разбирате с поглед. Аз не съм ви виждала вие да си говорите по време на работа. Винаги е било само в момента, в който чат, погледнеш го. Той знае коя песен да пусне, откъде да я пусне. Именно. Това е... Именно, то всичко е... Само докато се погледнем, той него му е ясно какво трябва да правя, само като да направя така, усеща, че так микрофона ще дигне. Имаме си някакви знаци, които си... Ние имаме много пъти сватби, които като свършим, викам, брат, тук объркахме и какво си. То никой не е разбрал. Ние за нас си гледаме да сме... Шлайфът е стиковането. Абсолютно. Между другото, веднъж на сватба ми се е случило, просто докато се случва някакъв момент, ти да минеш пред камерата, в момента, в който леко само те буднах по рамото, ти вече знаеш, че съм там. Знаеш защо въобще да за секунда се изтегли отстрани и изчезна. Това не е заради сватбите. Това ще ви каза ли какво? Това е заради телевизията. Защото когато си снимал много години телевизия, ти работиш с оператори. И някой път, успяваш да се объркаш и да загърбиш фотоапарат, камера, примерно. Обаче, когато те чукнат, една сеш и ти се мърдаш и осъзнаваш, че реално погледнато не си сам на терен, има още хора, които трябва да работят, които трябва да изкарат материал от това нещо. Аз си мисля, че ми идва от телевизията, защото поне така го разбирам. Може и да е някакъв инстинкт, но според мен е от телевизия. Това е най-образното нещо, защото помня даже на една сватба, как му бяха ударили много лошо обектива, при условие, че няколко пъти беше направил забележка на водещата. Най-редовното е с ръцете така да ръкомахат отпред пред камерата. Дали порязане на торта, някакви такива много важни ключови моменти. Аз редовно ги бутам. В смисъл, хващам го и издърпвам го. Усети се. Ние спомните на нашите сватби, че като режат торта, аз викам всички, викам снимки направете. Готови ли сте, колеги, всичко окей? Да, всичко е подредено. Да, всичко всичко е наредено. За да може точно за това говорим. За това сме колеги. Абсолютно. Аз това ти казвам, просто вървяхме по тези стълбички, това беше виж пилотаж. И това е най-лесно заснетата сватба в живота ми. Благодаря много. Просто само наистина там натискахме копче и аз изкарах мега яко, смисъл, беше си купон, нищо, че беше чалга цяла вечер, беше готин вайба. Имаше и малко друго. Кажи ми, ти харесваш ли на диджей Дамян песните? Харесвам на диджей Дамян песните. Хора, харесвам на диджей Дамян песните, са много яки. Ние се хванахме една вечер, не си правилме етап, дето когато заспа след 10 часа вечерта. Да слушате моите песни. Да слушаме твои песни. Влязахме в YouTube и започнахме да слушаме твои песни. Те са забавни, те са с готин вайб, с готина енергия. Каквато и да е музиката, аз съм почитател на музика. Ако музиката ти носи готино настроение, готин вайб и цялото усещане те преповдига, тая, как се казва, стила е. Няма лошо, това е наистина така. За съжаление, малко са хората в България. Има много сватбени диджеи, набедени. Има много хора, които подбиват пазара определено. Има хора, които се научиха вече да вдигат цени, защото започнаха да вярват в себе си, че струват пари. Има много различни, като света, има най-различни хора. Той сега пазар стига, според мен. Казвам и заявявам защо съм сложил цената в сайта. Отваряш сайта и щом не съм лъжица за твоята уста,
просто ме затваряш. Това е. Аз нямам време да си говоря с 100 човека по телефона на ден за сватби, за банкети, за юбилей, за кръщенета, за не знам. Здравейте, да, имаме сайт. Влезте, проверете го и ако цените са ви окей, звънете, вече ще договорим комите въпроси. Или който е влезнал, видял, казал, много ми е скъпо, не мога. Но сега, колкото и нескромно да звучи, аз имам за миналата година имам 243 ангажимента за цялата година. Супер. Тази Ние година... толкова сватби не може да снимаме. Няма кой да обработва. Слънце, при мен има и дискотеки. Нали, не дей забравя, че аз съм в дискотечната сфера, съм много силен. Значи, при мен има и дискотеки. Другото нещо, което е, аз мога да взема още сватби. Мога да ги направя 2 пъти повече за един сезон при мен. Обаче ги направя 2 пъти повече за един сезон, ще трябва да изхвърля колеги, с които работя зимата в дискотеките, в клубовете. И се налага да дам част от датите на клубове, които ме хранят зимата. Защото зимата, знаете, сватби на най-сферото. И затова ми се получава. Но пък, виж, ако мога да правя по 30 на сватби на сезон, но трябва да ти кажа, брат, че са ми всичките целувка. Аз съм 100% убеден. Целувка. Не, на мен ми е кеф, разбираш? А то си личи. Така че, за това ви казвам. И един ден дори сложите цената, да ни ви пука. Ако някой знае, че сте добри, и ако някой може да чете правилно по отношение на това, което сте им писали, това, което сте сложили, интелигентният човек ще звънне, ще поиска разговор с вас, ти пак му поговори. И каже, това е нашата цена. И друго нещо имам. Златно правило. Отстъпки не правя. Това правило ние си го сложихме наскоро. Това е. Значи, повярвайте ми, щом си вършиш добре работата и знаеш колко струваш, отстъпката е да плюеш върху себе си. Самичък. Случвало ни се на роднини, да кажем. Нали, Не, нещо виж, такова. аз не говоря в случай на роднини, нещо с сестра. Не искам ти такива кажа, ангажименти. да. Не поемаме такива ангажименти. Аз ще ти кажа. Аз отдавна не правя на роднини. Да. Мога съм гост. Да. Мога да изпея 3 песни. Е така, бадева, нали, подарък. И 5 да изпея. Но не вода. Който иска да си взима, да си плаща, да такова, нали, тогава. По същия начин. Не снимаме на роднини. Защото и аз съм го едно време. Звънни ти кажеш му той, брат, сега ти такова, значи дай малко да намалим това. И ти намаляш и той те прави на маймуна и накрая пак не е доволен. Или друг вариант. Отказваш му, вика друг диджей и той накрая, брат, аз по-добре бях дал да още малко повече пари да взема тебе. Само че той като ми се обади на мен, няма ми да повече пари. Да, пак ще иска по-малко. Ето това е родинската схема. То го има и това, че липсва авторитета, честно казвам. Това го усещаме все повече. Когато ти е познат, когато ти е приятел или пък роднина, ти си стънката е камето, нали, те са верите. Е камето, Да. Дата ми заета не мога. Не мога смешно. Не мога заета ми. Коще ти е празна. Да. Си заед. Откакто заминахме от Варна и имаме много малко ангажименти вече в тая част, от тогава е много хубаво, защото отидем ли на варненска сватба, там където не знаят, сме точно стънката и камето. За вендорите, не говорим за младоженците, те продължават да имат същото отношение към нас, което имат, но вендорите във варненската част, здравейте, какво правите? Много е странно. Аз съм живял около 20 на години във Варна. Да. Ние с тебе се познаваме от доста време. Тоест аз разбрах, че той не каза, че се познаваме. Аз даже не си спомням. Много странно. Аз също имам много малко сватби в този район. А най-интересно, че там съм започнал като цяло кариерата си. Нали, по отношение на диджейска работа, на телевизия, на радио. Реално погледнато мен Варна ми е любима, защото ми е дала нещо много важно. Тоест в този бранш, който съм влезнал, тръгна покрай Варна. Но там имам наистина много малко сватби. И ние. Не мога да разбера защо. Майндсетът е различен на хората. Възможно е. Сега, вие примерно да кажем този сезон, който е основно София ли имате или София-Пловдив? София и централната част, да. Да. Тук там е Бургас. Аз не мога примерно да ти кажа къде ми е, коя е моята част. Значи, ако ти отворя сватбите ми, моите са пръснати. Ма казвам ти, от един в другия край, в другия и в третия. Не мога да ти кажа, примерно, Пловдив много ме искат. Във Враца не ме искат. Насякъде. Може да е по една-две. То при мен е така, по една-две, но
Навсякъде. Софийска област предимно. Ние затова се изместихме. Аз миналата година се убих от път с колата Варна-София, Варна-София. На Хендрих, една сватба, на 3 май беше сватба във Варна и аз без да погледна, на 4 май приемам сватба за Банско. Банско. Майко. Да. 11. Ето за това ти казвам, че Пловдив, ако бяхте. Да, Нямаш проблем. Факт. Само, че тогава беше 12 часа, 12 часа свърши сватбата във Варна, колата директно от сватбата към Банско. Да, така е. 7:30 бях в Банско, 10 часа легнахме да спим от вратата, 10:30 почнахме сватбата. Да, то при вас е още по-зле, че вие почвате още в 10 часа. Защото нали си изнасяне на булки, да, трето път. Другото при нас е малко добре, ние отиваме към, зависи, 1, 2, 3 часа, почваме техника, слагаме и сме по-благодетелствани от тази гледна точка. При вас е по-голям, нали? Да. Били сме на някои сватби, където е тотално умряла работа. Не говоря с тебе. Обаче, че каквото и да се мъчи да прави, тия хора не става, бе. То умряла работа. Диджея го няма. Значи диджея, виж, много хора бъркат, аз това казвам, че сватбата, тя не е само музика. Това, което ми казахте преди няколко минути, като си говорим. Като влезеш, как усещаш към кого, как? Другото нещо. Аз не знам вашето мнение, но сигурно като влезе, енергията ми е друга. Да. Ти зареждаш цялата стая в момента, в който влезеш. Ето, това е. Това е разковничето. Като влезеш, значи първите 5 секунди трябва да им привлечеш вниманието. И трябва да си интересен, за да продължат да тъгаш. Защото това е като в телевизията цък. Това е много тъп цък. Това е много яко. Нали? Първите 5-10 секунди грабнеш ли им вниманието, оттам нататък вече почваш да ги правиш на пластилин, да ги мачеш. А какво правят другите колеги? Той пусне музиката. Чака. Вика, не свърши. Пуска хоро, чака. Пуска чалга, чака. Пуска сръбско, чака. Ти поне знаеш моите ритуали колко са бързи. Туп. Абсолютно. Значи аз съм бил на някоя сватби на колеги, няма казвам. Той ритуал, той го дели на 4-5 пъти и го прави цяла вечер. И накрая на въпроса, слушай сега, брат, това що го тигли до 12 часа, като можеш да го направиш до 10 по 11? Брат, да си влезна в овърта. Ох, майко. И това като го чуя вече, и викам, не. При мен принципът е такъв. Аз работя, пакета ми е за 4 часа. След четвърти, аз съм единствен в България, който работи на 4 часа. Всички диджеи работят на 5. Аз работя на 4 часа. Почваш 6 до 10, почваш 7 до 11, почваш 8 до 12. Аз до 4-тият час съм минал всички ритуали, плюс тортата. Защото някой може да каже, сватбата свърши. Той си е платил, може да не иска повече да има. Кой съм аз, че съм сложил 4 часа и ще му разтеглям сватбата в 5-тия час, той може да каже, че пич. Аз съм стоил за 4 часа, ти трябваше да ги направиш тези ритуали. Затова почне 7, 11 без 10 тортата се реши. Защото в 11 те му казват, сватбата свърши. Окей, събираш си нещата и стрелваш. Да. А другите те да вземем овъртайма. Ние сме присъствали на друг случай. Сватба на хора, които в последствие ни станаха изключително близки. До ден днешен сме приятели с тях. И сме изговорили много време с булката. Знаем колко им е важно и колко са купунджи. И следващия момент стоим на масата и водещия отива при диджея, почва. Брат, ако обичаш малко да поутрепиш вече купона, защото тия хора, виж как им се танцува и им се игра. Пък те всичките са, душата им танцува. И вика да ги поубия, защото утре рано сутринта ми почва другата сватба в Бургас, искам да се наспя. И той, нямаш проблеми, сега ще ги метна с баладите. Да. И вика до 1 час ще са почнали да се заминават всички. Ние го чухме това нещо тогава и ги бяхме спрели. И беше хора, моля ви се. Знаем колко държат младоженците на купона. Свършете си работа както трябва. Да. Хубаво, че са го послушали, защото в повечето случаи така ще кажа защо е така. Защото пак отварям скобата за плащанията, ще са ги взели парите. И ако овъртайма му е някакъв къс, такъв 50-100 лея, той казва, брат, сега ще стоя още 2 часа тук, аз по-добре ти си легна, защото утре ще изтърва и не други пари. И затова го правят това нещо. И понеже повечето младоженци попадат, мога да кажа, смея да твърда, че в България има 90% непрофесионалисти сватбени диджеи, и 10% сме тези, които сме професионалисти истински.
И когато попаднеш на непрофесионалиста, те са много, накрая получаваш 1:1. Да. Нали? Ефтиното си е ефтино. По този случай ще ви кажа един готин анекдот. За да разберете, че аз винаги, когато казвам ефтиното си е ефтино, аз даже ги базикам с това. Викам, тук съм, защото съм скъп. Нали? Викам и пак се не късмет, защото до години към цената е още по-скъпа. Нали? Но това е под формата на хумор и на майтап, което е истина. Та анекдота е следния. Мъж свършва работа от завода, взима 4-5 хиляди лева заплата и си тръгва към вкъщи. Вървейки към вкъщи, вижда един плейбой бар, влиза вътре, почва да пи, почва да дава бакшиши на танцорките, те му танцуват, той пи танцорките, Прибира се сутринта, жена му на вратата, ко става? Той тук бях, за мен бях на един пар, такова, заплата. Заплата, защо го съм подарил? А как си подарил? Защо го е подарил? На кой е? На танцорката. Тъй като ти лут ли си, бе? Как да реш 4 хиляди лева, вика, по бара на танцорката, като ти, вика, аз за 100 лева ще ти сготвя, ще ти изиграя стриптиз и вика, ще е супер. Той, тя казала, айде утре, прибира се в 5 часа точно от работа и всичко това ще го получиш. Така. Хубаво. Вика, за 100 лева да видиш кое е. Прибира се той, наш сложила жартери, направила мусаката, сготвила, той седна, еде, плющи, тя танцува там нещо, святка загаси копчето на тока, сега има цветна музика, и в един момент, нали, минал там 20-30 минути и тя спря, казва, така, кажи нещо, кажи така. Какво да каже, ефтино си ефтино. Разбираш ли? Тоест, в случая получаваш това, за което си платил. Абсолютно. Аз другото, което... Не сме толкова богати, за да плащаме ефтино. Разбира се. Обсъждаме тук преди миналата година с едни приятели, обсъждаме една тента. Един колега ще прави едно заведение, слага една тента и има два варианта. Едната е по-ефтина тента, другата е по-скъпата. Разликата между по-ефтината и по-скъпата тента е в това, че ако на едната падне сняг, няма да се огъне да се щупи, другата, ако падне сняг, ще се огъне и ще се щупи. Разликата е двойна в цената. И аз му задавам въпрос. Той тръгва към ефтината. И аз му задавам въпрос. Викам, добре, брат, само ще питам нещо. Ти за колко години ще го работиш това заведение? Той, то си е мое помещението. Аз казвам, значи тази тента прави за 5-10 години. Той, да бе. Аз казвам, добре, аз не разбирам нещо и към нещо не мога да хвана тук логиката. Ако падне сняг и щупи, той казва, то тук почти не вали. Викам, то не вали миналата година. Не вали тая година. Няма вали до година. По до година ще завали. И ще изчупи. Викам, и знаеш какво ще стане? Ако сега дадеш 20 000 евро, като ти щупи тентата, ще дадеш 40 за по-скъпата, защото ти си изял един път дървото. И защо трябва да даваш 20 да ги губиш и после да дадеш 40? Ми дай 40 и ти е мир на главата. Да. Той стоя, брат, прав си. Викам, по-добре се разбери с доставчика, да ти разсрочи нещо, направиш, си ми тентата за 40 и служи тази за 40 и да ще вика, брате, добре, че те послушах. Валяла е сняг. Викам, това е българина, най-ми е любим лафа. Може ли нещо? Да направим да измислим. Да, по-така. Викам, и аз даже викам, какво по-така? Нещо за някакви танци, за танцорки. Не, нещо, ако може по-така цената. Аз към, какво янца? Викам, няма да я дигам, бе. Не, да я свалим. Аз се правя на куко. Защото много ме е тъп. Не, лошото е, че тентата можеш да я смениш. Тоест хубавото е, че тентата можеш да я смениш, обаче в сватбите не можеш да ги направиш пак. Там няма генерална репетиция. И там веднъж, когато не ти се е получил, няма да правиш сватба всяка година и да... Щях да питам, вече не сме ли много време, станахме час и нещо, мисля, че... Да, приключвам. Да, повече няма да гледа никой. Това ми беше завършването по принцип. Така ли? Аз ще да питам дали имаш някаква мега куриозна история от сватба, така чисто за веселото. Имам една преди много години, беше от първите ми сватби, бях на една сватба, няма казвам в кой град, защото най-вероятно хората може би ще се сетят. И цялата сватба е в един стар ресторант, това ти говоря преди много години. И сватбата е на П. Така. Като едно време. И аз съм ето като централен. Булките младоженци са тук на централното на пъто. Поне мутренците го не говоря. То не е. Той ми е даже ми е такова малко крич ми идва, но случката, която не ми се случва, т.е. така гледа като траба. Сега булките младоженеца, започвам аз и още съм от начало музичка, така мелодика. И поглеждам насреща и гледам точно в този момент как младоженеца с обратен шамар
би на булката един. Това са 150-200 човека стоят на масите. Булката, като на филмите, пада стола с двата крака нагоре роката. Не знаеш, сещаш как се свлича надолу? Не знам това да... Не, то не знаеш дали е смешен. Да. Но забележи сега нещото. Тя става, оправя си роклята, сяда в скута на мъжа си, целува го и сяда на стола. И от сватбата никой не каза гък. И аз казвам, хора, бяхме си ни момчета, пак фотографии, видеограф. Викам, явно това е любов, бе. Нали? Всеки има различно разбиране за любовта. Както видяхте, тя си го целуна и си го прига. Това ми беше като, нали, кажеш, фрапиращ случай. Не ми се е случило друг път, но това ми е брутално фрапиращ случай. Салда стана, жените танцуваха. Мъжете бяха в ония години, тогава много се взимаше кокаин и се шмъркаше. Мъжете бяха на тоалетната, там имаше един гардероб на масата и работа беше, ти мене уважаваш, не ме уважаваш. Но това ти говоря в ония години, дето винаги бяха така. Жените танцуват, мъжете ги няма. Сега вече хората са по-интелигентни, така по-култивирани друго. Да, благодарни сме, че вече протичат в друг формат. Не, едно време бяха много тегави сватби. Хващаме хубаво време ни. Да. Много сме ти благодарни. Един последен въпрос ми ти подготвили. Дай го да видим. Да. Дай да видим. Ти сега, ако правиш сватба, кои фотографии ще си наемеш? Сега ще кажа нещо. Че аз знам само вашите имена, като фотографи. То друго не ти трябва. Благодаря ви за поканата. Ние много благодарим, че се съгласи да дойдеш на нашия подкаст и този прекрасен разговор. А вие, мили хора, последвайте диджей на Дамян навсякъде, където може да го видите. Очакваме локацията вече. Очакваме локацията. Сигурност. Ще ви я споделим, за да може да си направите вашите събития там, защото със сигурност ще бъде на топ ниво. Последвайте нас, натискайте камбанки, абонирайте се. Всички бутони цъкайте, хайпове, работи, да върви, защото иначе ще решим, че не ни харесват. Беше приятно, благодаря ви, чао на вас. Чао! Чао!